Първо обаче, с нещата, които презентираме днес и с и днес, Тонко Найденов сега ще излезе при нас, при мен, Тонко. За да ни каже малко повече за своите книги, които може да видите там при Ирени. Този път той участва с няколко книги, но най-много с тази, която държи в ръцете си. И сега ще ни каже малко за нея. Здравейте, Да, и кажи малко нещо и за себе си, защото е много интересно. Не знам колко интересно. Здравейте, първо. Моето име е Тонко Найденов. Работя в областта на транспорта, но през свободното време занимавам с писане и така вече полека. Започнах да издавам книги. Малко дали са първи, не знам. Най-вече в жанра хорър са моите книги. Ето, сега започна да пиша от 2007 година. Лека-полека. Така се развиха нещата, че... Коя ти е основната смисъл? Коя е една от двете ти професии? Едната е, че пишеш? Не знам. Смисъл от професията ми е влаков диспетчер от НКЖИ. Така с това се занимавам сега. Аз имам един въпрос, който никога не съм ти задавал. Това не ти е първото участие. Ти някой път пишеш ли като си на смяна? Като съм на смяна, да. Случва ми се. Но не редовно. Ще трябва да внимаваш. Зависи вече по колко работа имам, колко свободно време имам. Ако има възможност, и ми идва вдъхновение или някаква идея, и тогава вече... Тогава вече не издържа вдъхновението и трябва да излезе формата. Да, да излезе. Имам 6 издадени книги. Отделно мои разкази са включени в сборни сили в Манаси. Сега ще представя тази Законите на злото. Тази книга я завърших, т.е. излезе от печат началото на миналата година. Март 2020 година, точно преди пандемията, преди обявяването на извънредното положение. Затова ето, това е първото ви представяне фактически. Чест за вас. Как би я така обобщил в две изречения? Две изречения, тя е хорър, главно. Нея се разправя за някакъв главен герой, който е щастливо женен с дете, който обаче започва авантюра паралелна с много по-младо от него момиче. След това, под властта на алкохол, той извършва престъпление. Но наказанието е по-голямо, отколкото той може да се представи и той очаква. Как да проверим точно, не знам. Започват да се случват по него ужасяващи събития. Добре, вече ни грабна. Той е разкъсван между вината от престъплението и това, което се случи с него и семейството му, което няма обяснение фактически. Вече за края, по-нататък няма да ви разкривам. Още един въпрос имам към тебе. Ти имаш така и международни участия, някои. Кажи ли за тях една дена? Международните участия са главно в поезията, стихове. Има един босък си конкурс международен, той така се води, но седалището в Босна и Херцеговина, Мили Дуели се казва, и в сега в момента е полуфиналната фаза и участвам с моето стихотворение там и надявам се да достигна до някъде, поне до финала. Сега ще видим, трябва скоро да излезат резултатите. И ние сме така. Да. Благодаря ви. Ами аплодисменти за Тонко. Той много се вълнуваше как ще презентира. Ето, чудесно си презентира. Книгите са там. Питайте Рени за цени мени. Цените на книжките са намалени. Всички книжки, които не са сегашно издадени, са по 3 лева. Новата му книжка е на цена 10 лева в рамките на фестивала. Добре, благодаря. И още едно нещо, което сега вече той има една известна продължителност. Борислав Стоянов, тук така. Тук. Да. Ти ще кажеш нещо или почваш директно? Просто е. Да. То е само нагласиш и почваш. Да.
Добре, Борислав Стоянов, Боби, ще нагласи и ще започне.